Драги старозагорци, дълго се чудих дали да говоря сериозно или пак да се пошегувам по темата, която ще започна сега. Става въпрос за тъпата, не се притеснявам да я нарека така, тъпата кметска заповед за забрана на алкохола в деня преди изборите, деня за размисъл, и в изборния ден. 48 часа кмета си позволява да нарушава основни права на старозагорци. Поради тази причина ще говоря сериозно. Уважаеми господин кмете, отдавна знам, че ви наричат лимонадения Джо. Само че това не е напълно вярно, защото ако вие почти не пиете, покрай вас в ГЕРБ е пълно с пияндури. Така че вместо да забранявате така най-нормалното право на старозагорци да изпият по едно питие, най-много по 2 питиета, вземете по 2, по 3 пъти на ден, си тествайте партийната организация с дрегер. Защото да не се окаже, че в ГЕРБ има повече пияндури, отколкото в така всички партии взети заедно. Мисля, че така ви е ясно, че старозагорци не сме такива олигофрени, да ходим с бутилка ракия в ръката и да чупим гербаджийски глави пред секциите, да събаряме урни, да палим, да трошим. Няма да се случи това нещо. Отново ви казвам, проверете си първо партията. И за да не звуча така голословно, ще пусна едни стари кадри. Едни кадри от един гербаджийски купон. По-скоро бих казал от една гербаджийска свинщина на центъра на града, когато въпреки кметската заповед да не се пие, ГЕРБ извадиха едни бутилки и се усмъртиха. Усмъртиха се, сега ще ги видите тези кадри, те са от преди около 6 години и ще ги съпоставя тези кадри с кадри от комедията Лимонадения Джо. Когато в Дивия Запад едни други гербаджии, но това все пак е комедия, така пиеха и празнуваха. Докато ви показвам кадрите с вашите съпартийци, всъщност и вие там сте с чаша в ръка, господин кмете, господин Лимонадени Джо, та докато ви показвам тези кадри, ще прочета на драгите старозагорци и моето отворено писмо с пълното ми несъгласие с вашата заповед. Декларирам, преди да прочета писмото, още сега декларирам, че няма да изпълня тази заповед. Уважаеми господин кмете, с изумление прочетох вашата заповед за забрана на пиенето на алкохол в деня за размисъл и в изборния ден. Това, че вие сте известен като лимонадения Джо, не ви дава право да се подигравате с над 150 хиляди пиещи старозагорци и да им налагате вредните си навици. Искам да подчертая, че ние, старозагорци, не сме разпасана пияна шайка гербаджии, които да започнат да правят изборни зулуми под въздействието на алкохола. Такова нещо може да се случи само във вашата партия. А това, че вие, господин Джо, не можете да я овладеете, си е ваш проблем. Господин Джо, кмете, предлагам ви да отмените скандалната си заповед, която първо е незаконосъобразна и второ, лично аз няма да изпълня. Предлагам ви и да въведете непрекъснати вътрешно-партийни проверки с дрегер на вашите членове. Предлагам ви и да обявите публично кои от вашето най-близко партийно обкръжение пият като магарета, както и кои пак от най-близкото ви партийно обкръжение в ГЕРБ се занимават с продажбата на алкохол на едро и на дребно. С уважение, Михаил Михайлов, борец срещу алкохолния монопол на ГЕРБ в Стара Загора.
Как му викат пракора, знаеш ли? Такъв терор не е било и през Турско. Не сме мъртви! Внемлите, дети мои, к вам взывает Аризонское общество блюстителей нравственности. Это, мой друг, я даю вам взамен. Читайте, и придет день, вы благословите меня. Читайте, добрые люди, и как только дочитаете, вам больше не захочется даже думать о спиртном. Аризонское общество трезвости, мои дорогие братья и сестры, не оставит своими заботами ни одного алкоголика. Братья, не боитесь ли вы, что наш Дикий Запад станет не таким уж диким, если вы наполните свои стаканы чистой, прозрачной родниковой водой или молоком? Напрасные опасения. Напрасные опасения. Откажитесь от спиртного, и ваши кольца будут стрелять еще точнее. Вот вы скажите, мой бедный друг, неужели пьянство может сделать кого-нибудь хорошим стрелком? Нет, по-моему. Боже, какое невежество! Боже, какое невежество! Боже, какое невежество! Кошечки, острые коготочки! А ну коктейль номер 3 для красавицы!
Какое невежество! Кошечки, острые коготочки! А ну коктейль номер 3 для красавицы! Цензура никога не е имало. Цензура за беше голяма. Ела по-насам, ела, бе. Не, те само да си кажеш здраве, няма да. Дайте го. Какво правиш, бе? Имаме кмет. Чашка. Едно здраве, пет време. Да. Чакай да си кажем с Велизара, защото ще ни предстои много работа. Мисля, че да. Както и да се... Ние имаме документ.